така, виж тук е шапката на този. Виж, шапката му липсва. Къде му е шапката? Ето му е шапката, къде? Да, браво, да. Браво. Мене се ги служи тук. Точно така. Да. Браво. Това не там, сега виж, това е камиона. Камиона. Не там. И аз служи, виж камиона, къде му липсва камиона? Това е дърво. Камион. Искаме камион. Ето. Хоп. Да, браво. И другото сега как ще го сложим? This one, точно така. Къде е камиона? Виж къде е камиона? Служи камиона към камиона. И дървото към дървото. Я видим как ще го сложиш. Не, обърни камиона към камиона. Камион и дърво насам. Точно така. Браво! Браво на Нене! Lorena, ¿qué hiciste? Muy bien, mami. ¿Y hiciste cuántos rompecabezas hiciste? Lorena, ¿cuántas rompecabezas hiciste? 1 y 2. ¿Y qué es ese rompecabezas? ¿De qué es? Ajá. ¿Y este? Camiona. Muy bien, brava.